Да, аз съм Кристиан Николов и ще играем в Слинтерио. Катка, първи епизод на Battle Alliance ще играем от Слинтерио и съм с контролер, да. Веднага някой така доброволно. Бля. Вау. Ой, тут, ой, батко. Батко! О, да, батко, благодаря ти. Това е много добричък батко, който се жертва за мен. За да мога да оцеля аз. И веднага, ой, натупах, то са такова много гради. Веднага, аз сега започвам безора и вече имам 2000 точки. Така се игра цейка. Аз съм мемурк, що съм пратен на пакта. И си имам мемурче, който съм се плача. Ой, ой, ето, как ще ако се бусни, бей, как ще се бусни. Аме ли. Добре, аз съм нагледал за червеич. Бълз, бълз, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Вече съм 3000 точки, по-натока. Ще имам бълбончета и тупич. Тук се замена. Ба! Благодаря, бро. Това пич, тук ще питам много оградя и вау. Вау, пич, е отка, пич, е отка, пич, пич. Риб си. Сега в мета печалата не сега живей, но няма шанс. Нямаш никакъв шанс, бро, риб си. Премило. Смъртта те очаква, мой. Това е мой. Смъртта вече го очаква и най-бър се бус някъде. Бугасни са. Аха, оба, ляба, ля. След това бич тук и смъртта не го ще очаква. Опа, край. Боже, грозен. Умри, бе. Ай, умри. Оба, ляба. 5000 точки. Ще влезе ли поне? Ого! Колко, ого, шафла, в топа е, хора, шафла за в топа, ето там горе е топа, ма какво ще га умра, защо, хора, да беш много тъпо, о, умри, а така, той е мой смешник, той е моето смешник, е моето е. Рекорда ми е на пето място в топа. Оха, това е пич. Това е пич. Също така, о, не, че си хакер, да, ме си хакер. Въобще не знам как да съм хакер. Това игра, вау. Може да бъдам тук да го заградя и да замина. Риб. Рибс, брат, рибс. О, как съм мъчен. Как съм мъчен да ме убиеш. Хитрец! Риб. Няма ти да ме убиваше. Няма да ме убиш, чуе. Няма е, че. И ти ще се замениш. Ха-ха! Просто преплеса в мене. Така, вече от 2000 точки. Ще питам от много влаза в топа. Ой, как ще го забивам дос. Ха-ха-ха. Ом-ням-ням-ням-ням. Така, 3000 точки и... Ще продължа да ям. Да видим до къде ще стигнем. Мученце! Рибс. Получи ли се въртиш? Кам. Почти 4000 точки. Топче тук. Вау. Дълъг си е печалата. Трудничко е. Така, трудничко си е. Оп. Оп. Топче с как се опитава. Как се опитава, се върви така по края и се ям. Ням. Печатка само частка се. Япа! Ума, колко близко беше. О, не! Но! Но! Ще се върнем. Ето ще се играм как. Трябва да близко ми ставате, номер едно. Хам да бери някой голям чир и да го прецахам. Много съм добър да се прецахам. Не! Опа! Глава в глава и вие побеждавате. Опа и бързо ставаме на 1000 точки. Секунда. Нека убим този. Кой е смешник? Вай, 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 тук има много. Аз съм там тук, но преди това да вземам 1000 точки, както показах. Така. И скоро вече имам 1000 точки. Така. И така. Става. Вау. Веднага пливате и ставате 1000 точки. Да се знае скоро. Да се научат от мене. Тук, от
что трава за бустами. О, бате, бате, что жертвуешь? Что жертвуешь, бате? Ты побежишь на доброчели. Да. То есть жертва за мен. То есть, брат, все жертва. Просто мой пидас. Что то за топчет, только что умри. Что шугу? Вау, тут как топчет, как шугу. Завьяна, да? Ну, нет! Что завьяна, то что умри. Не могу другого опция, брат. Умрешь. Ты умира, не могу другого опция. Как же умрэ? Как же умрэ? Добре, добре, не проблем, так что все. Собираем точки. Кам, ти. Вон, видишь, там много. В принципе, было, не взяшь меня. Давай, добре, мы уже запор, потом будем. Не проблем. Ух, и тут тка. Ам-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. И то, что я только что угородился. Ой! Ой, голову, голову, битра, а стой, добре. А ты как подок. Добре, добре. Конечно, сделаем пару стримы. Но в горе. Опа, я бы. Ковсигула, ха-ха, ковсигула. Ням-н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 ям. Кукли, дух, кто ты? Вау, ням. Слышь, а вроде что он старался. Ням, ням, ням. Ты что, воздуха? Я сам как хил. Ого, как не глянул, глянул. Вот, пич, купрайший мой. Ну, с известен. Это тут колевая. Шу, завья. Зави меня копачка там мой. Сказывай, видите, мы будем топить копачку, да? Ай, ой, как близко. За ней сбега. Не коняхуешь, мой, не коняхуешь. Как? Вот ты, как? А это, ну, тупо, глядя, хоркаешь по-носке, ну, пакта, макта. Са, колебишь, хуба, сму, и муж один мой скин. Василек, мсерек. Колебишь, як я скину, колебишь, як я скину. Эй, тут скину. Да, ника, сму, гулим, это спичетка, опа, япа. Шо, дракам, я, репа. Опа, это обчетка. Просто хитер хор, а не сам хакер, а сам хитер. Не хакер, но хакер. Да, это тут дробосыка. Ох, тим, бишь, батку у нас. А значит, ну и по. Батку не мог, блин. Добре, добре. Некуда да убей, мне сам только помаху эксперимент. Могу бегать, а это спичет кошу умре. Как продвижен брошит. И это спичет кошу умре. Их умре. Шо умре, что всех нехуй тут. А это обычно только... Как мы успехли, мы скучно слышим в раконте. Мы успехли, мы скучно так взял ночь. Хопа. Хопа, хопа, хопа. Ката, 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 ката. Ия, барева. О, ничто не стало не мой, ничто не сахара не мой играть. Глядится. То скрывает, то скрывает, плевает. Ти, умираешь. Ты же потом будто... Вау, как что-то забил. Тут у меня куглам. А это не обычай, я экспи. Ох, он записал газами и умря. Ам-ням-ням. Так, а, это столько, львавя. Львавчу, бабчу. Эй, блин, зелень стало. Ай, эй, близалку. Эй, близалку, куда костюм, близалку? Не костюм. Бэй. Кукса туковая. Добре, значи най-лесно, най-лесно достанете най-голема чера е просто това. Сега, смотрите, как сте, правите така. Правите така, пускате си буста, да не ми справа хора, някой да не ми заеди. Хора, стат си хилят пучка след ти. Вършате си и тяжете го всичко и станат. Ам, ням. Прите малко гаджин да ги седат. Ой, ой, защото ще потом буста, вот. Достали и убивате это. Ебаева. Как он устроен? Кажи дурно хора. Хорошо убил, ну что, там по наилесный начин до затворя. И я го уничтожу. Что-то трудно. Не, слышал, стрелял его затворя. Там опять же. Вот, вот что сам затворит. Добре, затворим его. И сега умря. Вкусная манжа. Вкусно манжа.
Ще ти можете анджелите топич. Той ще е добър човек, нали? Той ще е добър черви и ще дари органите. Нали бе? Браво. Браво, добър си. Е, топич! Как? Що съм бил него, е? Защо съм бил него? Беше много тъпо, играта на контролите. Експлантират. Аре! Как ужава забила него, е? Как ужава забила него? Така. Така, сега изяжам всичко. Много тъпо, как ще умра честно и на клиешна едно, като... Чакай, гледай сега. Аре, цифри, цифри, искам цифри, 1, 2, 3. Ай, като... Не причини, че сме... Не сме... Великият едно, това то съм направил погълна без... Без нищо от... Добре, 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 гледай сега, събре. Искам полено... Ето тук, смешите. Също хиляс. Ам нямам хиляс аз. Хиляс аз е маймуно! Как се забих в него? Ти беше много толкова. Колко му беше съм една смути? Ай, ще потърпи още тая игра, бе. Ай, как много тъпо се забих в него, бе. Много тъпо, много тъпо. Да, вземам се, че тия работи. И направя на твоето начин. Хитрумня. Бре, ай, не мога ли? Не мога ли прогледца? Как се прави? Те се прави. Направих само за да ви покажа как да сте първи. И тук, и защо това нещо, и защо и това нещо, и правите. И защо това пич, да, до тук я правите. Но и това беше клипа, хора. Надявам се, клипа да ви харесал. По-късно днес ще има епизод. Давате ли? Много клипа да ви харесал. Абонирайте се на канала, за да получавате за тях, като качвам видео. И не забравяйте. Убийте лайк бутона. Да останете си. Да останете си. Ето следващия път. Бай-бай.